Как се зароди идеята за този канал? С приятели се разхождахме в парка на НСА. Тогава се заговорихме с една компания младежи относно Библията и ме попитаха: ти разбираш ли Библията? Отговорих: аз изучавам и изследвам Библията повече от 10 години и има толкова много неща, които не разбирам, но това, което съм разбрал, е променило живота ми. Няколко дни обаче въпросът звучеше в мен. Тези думи много силно ме докоснаха. Ти разбираш ли я? Сякаш това беше вик на едно цяло поколение, което търси отговори на по-дълбоки въпроси в живота. Поколение, което търси себе си, своята идентичност, своята цел, поколение, което търси нещо повече. Тогава си казах: няма ли начин да направим Библията по-достъпна, по-разбираема за младите, да заговорим на техния език, да бъдем вдъхновението, от което се нуждаят? 3 минути с Библията е точно това. Истината е, че много хора искрено желаят да разберат Библията. И да си признаем, Библията може да бъде много трудна за четене. Има остарели думи, трудни концепции, символи, метафори, алегории, притчи и така нататък. Гледайки клипчетата, които правим, се надявам до 6 месеца да можеш да четеш и изследваш тази необятна книга сам. Целта ни е да направим това начинание по-достъпно, по-леко за теб. Не се притеснявай, ако не разбираш всичко. Няма човек на земята, който да е разбрал всичко. Постарали сме се да направим клипчетата много кратки, но с по-дълбок смисъл. И за да извлечеш максимално от тях, е хубаво да ги гледаш по няколко пъти. Не забравяй да гласуваш за темата, която те вълнува, удари един subscribe, за да не изпуснеш нещо, и сподели доброто, което те докосва, за да докосне и друг.